Здравейте отново! Добре дошли в моят канал! Днес започваме една нова поредица, а тя е именно 100 видеа за 100 национални обекта на България. В нея бих искал да ви разкажа за всеки един от тях и надявам се да ги посетите. Аз съм посетил повечето от тях, но все още имам няколко. Но нека да започваме, защото ще бъде наистина много интересно. Започваме с номер 1, а именно град Банско. Къща-музей Никола Вапцаров. Къщата музей Никола Вапцаров в Банско е и родният му дом. Вапцаров е сред най-популярните български поети на 20 век. Работното време на музея е от 9 до 18 часа с обедна почивка между 1 и 2. Има още много интересни обекти в Банско. Благодаря